Хора, аз съм Ничкин БГ и днес играем в БДР ХЦФ и това е едно клипче си информация. Искам да много да се извиня, че нямаше клипове на ХЦФ, просто ни рейнаха 3 пъти базата, защото се ходехме на PvP и ни рейнаха базата. След това се казаха, че ще реснат ХЦФ-то в Лартика и затова решихме да играем в БДР. И да, сега ще показвам хем развитие и хем това ще е малка информация. Така, първо с факшена Official, значи лидера на факшена е Зито, капитан е Джемини и останалите са аз, Doomplayer, XX Naruto, Darksider и това сме за сега. На 5,4 сме. Ето ви координатите на Home, ако искате да ходите на PvP, ние винаги сме онлайн. Да, имаме си енчантинг, искаме да го направим на 30 левел. И така, имаме си сейф зони също така. Това е първата. И тук са останалите. Не знаем защо толкова сейф зони има, ама синя е тая. Да, тук си имаме малки фермички. Там още една сейф зона. Тук имаме някакви честове, още не сме се развили достатъчно. В смисъл, да. Така, тук си имаме елеватор и ето общо взето холмани. Това е общо взето. Смятаме да си правим и трапове и така. Чакайте да влеземе някой да ни килне. И да. Искам да ви кажа, че този път тук ще има много поредици на PvP. Независимо дали умирам или ни правят базата Raidable 100 пъти. И това клипче ще е само информация и показване на развитие. И така, хора, смятам това да е за клипа. Ако ви е харесал, дайте му по един лайк, абонирайте се и чао!